stačiť. Jemená, tak Vrštomera kupa. Otiem do Vrštomera kupa. A my ne, teda sa bereme Viktoru Stočna, garám na vrijatnú radiško v zemi, da i ja se priključujem, da. A ma svoj tu tije v mene. E to je 22 leo, 20 kint. Da, me nema problem. Da, zel sam ti kilo i polovina, vrto. Защото нямаше, защото франицата трябваше си го сложа и сушихме едно шише от минерална вода, такова литър и половина. И... А, другите беха много мазни тия шишета по това. И нямаше как да го взема. Добре, добре. Да, е това е. Кило и половина са ти. Ако искаш, ще му кажа на Ради, като вземе Виктор и приключи всичко, да, да дойде в квартала там. Той му е на път, да мине да си вземе колата, защото аз съм с неговата самостил, за да взема тази. Да си смениме колите. Мога на кафето да му кажа да се появи там, като тръгне да ми се обади. Ама сега да дойде да се видим. Както кажеш. Ма не, аз така ли е, че няма какво да правя? Аз какво да, откъде да хода? Аз по-добре да я взема сега и да слеза към квартала и Ради като приключи вземе.